При последното посегателство върху паметника бяха откраднати два от щиковете, а централният нож от пушка Манлихера бе огънат и откачен от заварките. Това е второто посегателство върху мемориала. Преди беше повреден само дисплея на информационното табло, а по него е било стреляно с въздушна пушка. Сега е бил направен и опит за преместване на камерите и на прожекторите, за да не се видят извършителите. Откраднатото обаче няма никаква стойност. Щиковите са реплики на оригиналните. Аз не знам колко струва един килограм цветен метал такъв, но това е морална стойност. Това е поругателство върху паметта на хората, които са дали живота си за отечеството. Ние сме тук безвъзмездно, не търсим стойност, но трябва да бъде възстановен в този вид, в който го открихме, и се надявам повече наистина да не се случват такива неща. Разбира се, че съм поел ангажимента да възстановим паметника в безвъзмездно за наша сметка. Това, кое ви кара да го правите това? Ами, някакъв, може би, ангажимент. Личен ангажимент съм поел. Защото той е като нашето дете. И трябва да си го оправим. Запознати коментираха, че при акцията си вандалите са подходили с предварителен замисъл. Понеже двата щика са били рязани с ножовка и металът е бил наранен като от срязване. За днешната акция по възстановяването на щетите от община Русе са осигурили агрегат, който да захрани инструментите.